Zdeno ti? Dobre, jome. Jej, pa ja zgo mogo. Mjau. Аз даже съм включил на спортен режим това уроно. Не, ти гледай какво ще стане. С постпродукция направо. Но по-смело, бе, по-смело шляпи. Трябва да научи как да пляскаш тук. Трябва, не, не, жал ли те. Знаеш как се шляпа? Мощно. Жал ли те, бе. Нали не огънахме? Много, много се криеш лицето, ще поудея, разбираш. Трябва ми аз, за мен лицата са... Не, сме с маски тук. Именно, махни я тази шапка. Добре. Остани само с... Добре. Дай ще направим сега някъде кадър специално за това как си махаш шапка. Легни на заца! Дупто, пресни му. А, така. Уникално. Браво, браво, точно така. Така ви искам. Ръцете, искам да рабиваш ръцете към камерата. Я, дай, дай, я е така, е така. Давай, давай, дай. Дай пак, дай пак. А, така. Там се вижда всичко, братче, по отея. Всичко, разбираш. Давай. Три, две, едно и... Размятайте косите. Друг се главата, бе. Главата, главата. Главата, главата. Мърде главата. Дай, бясно, бясно. Пляски, пляски. А, така. Пляски пак. Нищо. Дайте средняци. Всичките. А, така. Значи в манкюр. Уникално. Браво, браво, браво. Точно така. Не, по-низко трябва си. О, кликни, кликни. То ще я, кое ще да се сменя. А, така. Дай, ще смея. Давай. Значи ще правиш същото си транзишънаш. Ей, тук да е тук. Искам да се набиеш към камерата и си изплези. Само не пипе камерата. А, така. Браво, бе. Фрики. Следваща. Продължаваме. Снимам ви и двете. Ти гледай към мене, не гледай пътя. Малко по-бързо настъпи. Бах, сянката му! Сянката му, сянката му, брат, сянката му. Мога така, добърно. Добре, стига. Я дишай попърс. Взимай. Чакай. Стой така. Стой, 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 съм мокра. Нищо, нищо. Стой така. Чакай, дай ми си. Клетка ми за ефосът. Не мърдай само да не се включи в клетката, че искам да е тъмно. Да, да. Какво ще трябва да правим очите пак, май аз? О, фак. Да, да, вижда ли се? Чай малко, че се сецнах. Може ли да ме изпочакай, ме? Чакам те, дай. Музиката! Добре. Нищо, дай сега без музика. Дай ме толкова. Давай, аз ще кажа. 5-5-8-0-0 и плей. И плей. Махи ръката. Начало. Не гледай към камерата. Дайте, дайте, не спирайте, докато ви кажа това. А, така. Дай, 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 дай. Дай, камера работи. Гледай към мен. Идем към те. Къде си? Трябва да сте някакви опиянени, разбираш, този телефон много ме дразни отзад. Не дай толкова, че изгараш насам, по-назад.
Напри последната дъбка и го фърли. Май така. Ма чакай! Дигни по-към лицето и го фърли. Фърли го. Дишай! Бавно. Погледни сега наляво. Дай това. Гледай не! Гледай не! Качи се на колата! Давай! Говори, кажи и на нея! I want to call you my girl. My friends with the baby. Oh, yeah, baby. Give it a no.